И така, отиваме към Националния институт по метеорология и хидрология. Там е Анастасия Кирилова, която включваме сега с последна информация за времето, което ни очаква от днес до финала на тази седмица. Анастасия, здравей! Жълт код за цялата страна, температури до 39 градуса. Прочетох, разкажи ни повече. Здравей, Лора! Добър ден и на зрителите на Нова Нюс. Да, остава горещо и утре, но все пак от северозапад ще приближи атмосферен фронт. Той ще бъде на територията на Румъния. Все пак ще се усети неговото влияние в Северна България. Утре ще се развива купесто дъждовна облачност. Има условия за локални интензивни валежи в районите около Стара планина. Има условия и за градушки. Температурите в Северна България ще се понижат с 4-5 градуса. В Южна ще останат много високи, до 39 градуса. Да погледнем и към седмичната прогноза до края на тази и в началото на следващата седмица. Относително понижение на температурите. Няма да е студено, да речем, че малко по-прохладно ще спрямо сега миналите горещи дни и днес включително, пък и утре през в по-голямата част от страната. Температури около и под 30 градуса, най-прохладен ден в събота, с минимални температури между 14 и 19 и максимални между 24 и 29 градуса. От неделя и понеделник, вторник ни очаква предимно слънчево време с максимални температури около 30 градуса, т.е. съвсем нормални за този период от годината. Интересното, което... Да, слушам. Извинявай, освен за горещините, да кажем дали се предвиждат пак грамотевични бури, градушки, в кои райони, това също да не го пропускаме, защото е много важно и за земеделските производители, и за нас. Да, в утрешния ден, в сряда, главно в районите, разположени около Стара планина, има такива условия за по-интензивни валежи, грамотевични бури и градушки. В четвъртък на повече места в Северна България и планините, в петък в Източна България пък има условия за значителни количество краткотрайни валежи, придружени с грамотевици, отново условия за градушки. Тоест следващите три дни ще са с повече динамика в обстановката, в атмосферата над страната. Повишено внимание утре... В цялата страна или в конкретни райони ще са по-големи рисковете от грамотевични бури? Утре в районите около Стара планина, в четвъртък в Северна България и планинските райони, а в петък в Източна България. Аха, добре, защото за Стара планина съобщи веднага в началото, но не разбрах за останалата част от страната. Добре, да. Юни месец, ако гледаме в дългосрочен план, събота и неделя, виждам, че градусите са... събота имаме едно понижение, 26 градуса. Да, до 30 градуса ще са максималните температури в цялата страна. Относително по-хладно, но на практика това са нормални температури за средата на юни. И следващите дни отново бавно затопляне, около 30 градуса максимални температури в началото на новата седмица. И последен въпрос имам, той е свързан с по-дългосрочен план. Юни месец така ли ще продължи с високи температури, жеги и от време на време грамотевични бури? Да, за сега по-голяма е вероятността температурите да останат над нормите и до края на месеца. Валежи ще има, няма да липсват, ще има дни с валежи. Отново искам да обърна внимание и върху температурните рекорди, тъй като много се спекулира през последните дни. Нямаме температурни рекорди. Най-високата температура в страната, измерена през юни, е 43 градуса. Не сме я достигнали тази година. Най-високата температура дори в град Русе, който често споменаваха вчера особено, най-високата температура в Русе е 42 градуса, вчера е измерена 39 градуса. Наистина много високи температури, но не сме достигнали рекорди и няма нужда да се спекулира на тази тема. Добре, чудесно. Благодаря ти много за тази прогноза. Хубаво време ни очаква, да имаме предвид, разбира се, и рисковете от грамотевични бури. Анастасия Кирилова, наш колега, носи синоптик от Националния институт по метеорология и хидрология. На тях разчитаме във всеки един момент, когато искаме да ви предоставим, уважаеми зрители, точна информация за прогнозата за времето. С това завършва днешното издание на Твоя ден. Бъдете с нас обаче и утре, точно в 9. А сега останете с програмата на Нова Нюс. Следват новините.